В първия осмини финален двубой от вторничната вечер драконите надиграха с категоричното 9-1 отбора на Брейзърс. Първият гол дойде сравнително късно след 8 минути игра, когато Бахтияр от отбора на драконите намери мрежата на Брейзърс. След още цели 10 минути Тодор Дамянов покачи на 2-0 и изглеждаше това беше достатъчно, за да се отвори отбраната на изоставащия отбор. С още 2 гола в последните 5 минути на срещата, драконите оформиха крайното 9-1 и се класираха на четвъртфиналите, където трябваше да се изправят срещу победителя от срещата, играна веднага след тяхната. В осмини финала 23 часа Респект и Супернова направиха една ожесточена битка, в която и двата отбора можеха да се тръгнат с победа. Иво Богданов откри резултата само след 2 минути игра след грешка на вратаря на Респект. 2 минути по-късно обаче Александър Станчев изравни. Още в следващата атака Иво Богданов записа своя гол номер 21 в турнира след великолепен удар с левия крак за 2-1. Резултатът остана 1-2 още доста временно в 16-та минута на матча. Бранител на Супернова игра с ръка в наказателното поле и последва дуспа. Стоян Андонов изпълни от бялата точка и не сгреши. Още само 5 минути по-късно Николай Добрев направи пълен обрат в срещата и двата отбора се оттеглиха на почивката при резултат 3-2. В крайна сметка Стоян Андонов и Кристиан Ганчев отбелязаха по още едно попадение, за да оформят крайното 8-3. В седми осмина финален двубой Ерефан 192 надигра отбора на ФК Явор с 12-4. Въпреки убедителния резултат, младите футболисти с оранжеви екипи показаха страхотна игра и могат с гордост да погледнат назад към представянето си в турнира. Пламен Владимиров оглави класирането за голмайстор, след като вкара 6 гола в матча и натрупал общо 25 попадения. В другата среща от сряда вечер Дръзки и Фулмакс направиха страхотен матч, като в крайна сметка Фулмакс победи с 3-6. Върбан Николов и Красимир Милков изведоха Фулмакс напред в резултата, но с 2 гола за 2 минути Дръзки изравни. Двата отбора се оттеглиха на почивката при резултат 2-2 и накрая 2 в последните 10 минути бе оформено крайното 3-6.